Когато от Търговищко са ни на гости, ще съживим паметта на техен земляк, с когото се разделихме, но паметна е рождената му дат и сме на връх Атанасов ден. Атанас Вълчев, както го наричаха, Паганини на Гадулкът. Той се е родил преди 2 дни, на 14 януари. Вечна памет, казваме, и ще припомним сега гостуването при него в къщичката му в Корило, защото през последните дни от живота му ние го наобикаляхме, за да вземем сила от звука на уникалните му инструменти и музика. На 14 януари той навърши своите 70. Атанас Вълчев, майсторът на гадулката. Честито ще му кажем в къщичката му в Корило и ще го поразпитаме за тайните на майсторлък. Атанаско, топлят ли те гадулките, така както сме ги подредили и сме седнали между тях? Аз без тях не мога да дишам. Просто ако не са те да ги видя, така отмерям ги пипна, пипна така и дъмна. Без тях не мога да дишам. Това е. Гадулката за мен е всичко. Докато стане майстор и с инструменти, има много работа. Къде е големия майстор лък? Да направиш инструмента или да засвириш на него? Не, да го направиш. Това е големия майстор лък, да направиш инструмента, да пее, просто да свири инструмента. Не може да караш, примерно, майстори като... Гадуляри, има майстори. Пео, има едно много момче сега ще идва при мене. На специализация, добри се казва. Много свири. Много свири. Моя баща работеше в радио Варна като милиционер. И аз малък на 8 годинки през ваканцията в училищата и той ме викнал, отидо във Варна. И на времето във Варна нямаше плочи, ленти. На живо се свирише. На живо. Атанас Вълчев идва от род на преселници от Беломорска Тракия в Поповско. Всички в рода свирят и пеят. Дядо Вълчо, майстор на кавала, чичо му, гайдар, баща му, Киро Вълчев, известен гадулар и майстор на гадулки, оставил свои записи в Националния фонд. Майка му Елка и лелите му певици. Гордост за село Заветно. На 7 годинки засвирва на специално изработена за него гадулка, а 8 годишен изпълнява съвършено точно Станколе голям дяволе. 9 годишен свири с баща си от радио Варна. Тръгва по сватби и зборове. С гайдара Митю Чакъра, с приятелите гайдари и кавалджи, Насио Васио Апостол, в ансамбъла на радио София пристига 15 годишен. През войник лъка в ансамбъла на трудови войски. После в ансамбъла на армията и пак в радио ансамбъла. През 1962 година, когато държавният ансамбъл тръгва за Америка, изпълнява молбата на Филип Кутев да замине с тях. След това обикаля света с различни формации, награди, отличия, лауреатства. В момента звучи край Дунавското. Демозапис от преди 4 месеца. Седнали си с Ванчо Пердухов и си го изсвирили вкъщи така. Борис Калов много му обичаше, Коса Колев също, Борис Петров. Просто от тях съм се учил. Тие хора заслужават голямо уважение. Янко Петров е един гадулар, който като го видях как свири, викам, това е гадулката. Благодарение на него аз съм научил да свиря. Моята сестра, нали, учеше музикално училище тук. И аз съм се учил от нея, бе. Тя от мене и аз от нея. Как се ражда този скачещ лък? Как се ражда с много свиране? С много труд. Много. Кои са твоите най-добри ученици? Аз пак казвам, нямам много ученици, но знам, че всички се учат от мен. Знае го. Сега, ученици, Калин, стана много добър. Друг ученик е Любчо, пак от Враца, той е в Германия в момента, но Калин по-добър. Евелинка от Нова Загора, много добра. Сега и други имам ученици. Много хубаво момиче от държавния ансамбъл. Христинка се казва. Този инструмент е като
жив човек, бе. Ами ти, ако не вземе да свириш, след някой ден вземе да плача, разбираш, ама само дет не мога да говори. Инструментът трябва всеки ден да го пипа, всеки ден е така да свириш с него. Просто това е инструмента. А какво е твоето мнение за нашия гадулар Бисер Соколов? А, много добър. И като младеж добър, и като гадулар добър. Да го оженим ли? Ама той отдавна трябваше да се ожени. Той какво чака? Да стане съвсем стар реген. Какво са 70 години за един музикант? Просто, качи ли може да се науча да свира. Дойде 70 години и качи ли още. Още качи ли не знам да свира. Това е, бе. Така е. Просто един човешки живот, качи ли не е достатъчно да научиш инструмент. Беломорска реченица, Пазарджишко хоро, Пайдушко, Кюстендилска реченица, Тракийски напеви, Рейдуновско. За него Костя Колев казва уникално явление и изпълнител, за който гадулката сякаш е тясна. А самият Атанас Вълчев споделя: щастието за мен е в музиката. И като го слушаш, не можеш да не му повярваш. Така беше в едно от предаванията, когато говорихме надълго и на широко за Батен Наско. А тук беше Калинка Вълчева и споделяхме мисли за общата работа, Елена. И сега връщаме старата лента, съживяваме паметта на Атанас Вълчев. Мисля си, нашия Биско вече е женен, има две деца. Музиката на Бате Наско останва и остава за вечни времена. Обаче Бате Наско не е между нас. И ако трябва да кажем нещо... Аз бих искал да допълня. С Наско ни извикаха в Радио София. Аз бях в ансамбъла, той в оркестъра. И казаха: сега ще запишете тази песен твоята под Луним и Ветра Ладяни. Аз вече имах запис с оркестъра, оркестрирана от Коста Колев. Запишете само с гадулка. Не ни казаха за какво. И аз запях, той каза: я така, спокойно пей. Малката, аз тогава бях по-малка. Запей свободно, така както си я пяла и както си я научила от майка си. На жътва, тя е жътварска песен, под луними ветра ладянине. Така засвири. Така засвири, сякаш видях и вятъра как полъхва, как маранята се раздвижва, горещината, жътвата, всичко това нещо. Аз го изпях и след време ни връчиха награда от анонимен конкурс на 17 страни от Братислава, международен конкурс. Първа награда, когато чух записа, аз не го бях чувала преди това, издаден на плоча, толкова се развълнувах и сега настръхвам при този запис. Един друг спомен имам от него, пътувахме на турне в Западна Европа, където Наско ставаше сутрин в 6 часа, влизаше в банята и гадулката му се чуваше в целия хотел. И гостите казвали: ма какво е това вълшебство? Те не се възмущавали от това, че рано се свири. Той казваше така: виж какво, моето момиче, аз на теб се възхищавам, защото ти към труда, към таланта си присложи много труд. И така съм станала аз също гадулар, по този начин. И действително това се потвърждаваше непрекъснато от него. Той много работеше. И при едно пътуване в Япония, аз предложих, тъй като бяхме малка група, само солисти, предложих на госпожа Христова, диригент на хора на Мистерията на българските гласове, нека да вземем Наско. Той е цял оркестър. Нямаме нужда от други. Когато засвири там, японците наистина казаха: но това е цял оркестър. Как е възможно един инструмент по този начин да свири?
Ръката му беше наистина вълшебна. Гадулката, душата му беше прекрасна и трудолюбието се отразяваше в музиката му. Така както и на всеки, аз същото съм го казала, че към таланта трябва да се присложи много труд, за да се постигнат добри резултати. –